През ден, през два инженер Стаменов лично похожда тези обекти, за да провери хода на работите, да види как се решават вчерашните проблеми и какви нови са възникнали. Зато изпълнението на такива доскоро почти непосилни мащабни задачи не може да върви гладко. На един участък трябва да се прехвърли допълнителна техника, на друг да се доизпипа нещо по отношение на организацията. А хората едва и чакат появяването му. Сипят се въпросите един след друг. Колкото по-голям е строежа, толкова по-голям е възела, изплетен от човешки съдби. Само млади проектанти могат да отиват на нови решения. На времето, когато ръководех организация Транспроект, все съоръжения такива, които остарели. И почваме да правим анализ. Защо все пак направим нещо съвременно? И какво установихме? Установението да направим ново и съвременно, защото нашите проектанти са се свикнали със своите методи, тия старите проектанти, и не се даваха път на нови проектанти. Щом навлезаха нови млади сили, там Марко Минев, знаете го, той сега е вече доцент, Лало Райков, Мичо Димитров и редица още други, и веднага се почувства един съвсем така сериозен обрат по отношение на внедряване на ново. Ето вижте в път проект. Път проект по същия начин. Положително е, че с влизането на младите хора веднага настъпва и новото. Защото те са по-така амбициозни и не само по-амбициозни. Те са с по-големо стремление напред. Отколкото възрастния, който се изтична в стена и се кара с него. Така е. Още са пресни информациите за първата копка на тунела, който ще прониже снагата на Стара планина, а вече миньорите са напреднали с цели 400 метра навътре. Открита е страницата на поредното уникално пътно съоръжение, за което тепърва ще има да се говори и пише. Пожълтелите любителски снимки ни връщат десетки години назад, за да щрехираме следите на един житейски път, минал през най-трудните участъци на пътното и мостовото строителство у нас. Тунелите край Буново, мостите по железопътната линия през Искърското дефиле, години на младостта и неотлъчно свързания с нея порив. Човекът с ватенка или железничарска курка и гумени бутуши разравя спомените, за да оживее сред тях цяла галерия от образи. Изкопчии, техници, инженери, обикновени прости хора. Хора, от които човек може да вземе толкова много и толкова много да им даде от себе си. Житейски път текал не по талвега на календарните години, а отмерван според сроковете на големи и малки обекти. Обекти, които са част от строителната история на страната, тръгнала по пътя на пълното си преображение. Години непосилни, сурови, на истински изпитания. Години на пионерски стъпки и дръзки решения, когато човешката воля вземаше връх над всичко. Когато кирката, лопатата и динамитът бяха главното оръжие в ръцете на работника. Неспокойният дух и придобиваният опит са в основата на редица рационализации и новости. Тяхното приложение носи ефекти, изчислявани в милиони левове. А другата стойност, която не се смества в математическите величини и понятия, е придобиваното с всеки изминат ден умение как човек да работи и общува с хората. Умение, което се превръща в пробен камък за всеки ръководител от по-голям мащаб. Винаги се вълнуват и миговете, които съпътстват крайният успех. Те са сякаш неделима част от живота на строителя, така както обектът се превръща в частица от неговата лична съдба. Съдба, обременена с тревоги, грижи, отговорности. Но инженер Стаменов с удоволствие отбелязва, че най-близките му хора също намират своето призвание в транспортния сектор и пътното строителство.
съпруга, дъщеря, син, зет и снаха утвърждават приемствеността на професията в семейството. Може би след години този път ще поемат невръстните днес внучета. Кратки и броени са сега часовете, прекарвани в родния дом, но винаги те събуждат най-свидните ранни спомени за един неспокоен човешки живот. Сякаш попътен вятър гони годините. Човек, докато се усети, ето че са се изнизали 50. Близки приятели и другари на ръководителя на най-голямата строителна организация в страната поздравяват юбиляра. Честито и за много години! До нови срещи в тунелите, по мостовете и виадуктите на новите автомагистрали, по които ще развива шеметен бяг нашето все по-забързано и по-забързано време.